остава в сила в нощните часове в Западна и Централна България. А утре код жълто за значителни количества е обявен в много райони от Централна и Източна България. През деня с силен вятър от север-северозапад ще нахува по-студен въздух и максималните температури ще бъдат от 8 до 13 градуса, в югоизточните райони около 15. С продължаващото застудяване вечерта в северозападните райони и по високите полета на Западна България, а през нощта срещу сряда и в Лудогорието дъждът ще преминава в сняг. В планините ще бъде облачно с валежи, като границата между дъжд и сняг ще бъде на около 900 метра над морска височина. Ще духа умерен южен вятър, който ще се ориентира от северозапад и ще се усили. Температурите ще се понижат и максималните в курортите ще са между 0 и 4 градуса. И към времето в Европа най-съществени ще бъдат валежите през следващото денонощие на Балканите, където застудяването ще продължи. А причината е добре изразен средиземноморски циклон, който ще определя времето на полуострова през следващите дни. В сряда у нас ще се задържи ветровито с валежи, но вече по-слаби и предимно дъжд. През следващите дни ще има повече слънчеви часове и изолирани превалявания. Минималните температури още ще се понижават и в много райони ще бъдат отрицателни, но максималните ще тръгнат нагоре. И в края на прогнозата за времето продължаваме нашата разходка и с природните и културни забележителности в нашата страна. Днес ще ви разкажем за Антонския водопад, по-известен като Пеперудата. Той е един от най-лесно достъпните водопади у нас. Намира се в близост до подбалканския път до село Антон, в южното подножие на Стара планина. Това удобно разположение позволява на всеки преминаващ да се наслади на красотата му. А за тези, които желаят, точно срещу водопада е изградена и зона за отдих с беседка и чешма. Неговият спад е около 10 метра и е най-добре да се види през пролета, тъй като тогава е най-пълноводен. Антонският водопад е включен в Национален парк Централен Балкан. Благодарим за снимките на Нина Косева-Ицовска. Очакваме и вашите предложения, уважаеми зрители, на познатия ви адрес времето@bnt.bg, с които да се включите в съвместната кампания на Министерство на туризма и Българската национална телевизия «Преоткрий България». Пожелавам ви приятна вечер!